Това, което каза Свилин, е изключително важно. Значи при нас комбайнера тръгна и на 50-я метър спря и ми извика, извадихме една проба да видим как са. И аз го помолих още малко да настрои вентилатора, така че усилчето да се чупат повече. Все пак има някаква разумна граница, защото от един момент нататък той може да почне да изхвърли и семена. Някакъв баланс има, но ако е печен комбайнера, може да спести достатъчно главоболия и пари. Така че благодаря за тази забележка, много е важно. В Пловдив има един Воденичаров. Може ли с него да обменим тази? След малко ще му остане тук. Питайте нещо по нашия, по нашия модел. Аз тук някои неща си бях нахвърлял. 11-та и 12-та година на една и съща площа не сте сяли. Не, не, нито един път не сме сяли. Не, само един декар, където беше декар и 200, всъщност повторихме и на втората година, но нямаше разлика. Единствено бяха по-цели класчетата, защото нямаше този проблем с дъждовете и с бурята. Как решавате въпроса с нощането? Мисля, просто го носим една машина, която да го лишка. Ще такива кутина. Ще видите тя някакъв сега. Не, значи, вижте, по принцип има, как да кажа, аз имам едно собствено мнение и малко рискувам да засегна някой. Но все пак ще го споделя, защото тук сме се събрали за да споделяме, някой да не каже, а той си мисли едно, пък говори друго. Разговарях с един производител на Лимец, ние в момента не сме го поканили, не е било нарочно, защото така или че има достатъчно производители в момента. Може би на следващо събиране, който се подготвя да се лицензира за биопроизводство на много неща и включително и Лимец. И когато го попитах какъв е неговия добив, значи той ми каза, вижте какво, почти го цитирам. Някой, ако ми говори за трицифрено число от декар, килограми, спирам да го слушам. Крайно става. При нас, ако трябва да го подкрепим, е точно така. Но от друга страна, аз нямам причина да се съмнявам, че в Добруджа имат може би и 300 да отгледат, ако прецизират още малко съдбената норма, ако годината е добра. Така че всичко е... Хем е да, хем е не. Нали? Много е особено според мен. Много е важно човек сам да си направи експеримент и да види при него. Ярово не е най-доброто място. След нашия, нали? След това. Да, аз няма да избягам тук. Така че... Защо не? Може да отцепяме. Добре, това са... Тук някои неща, между другото, поне си бяхме поставили за цел да ги проверим, така да се каже. Значи това за вегетационния период от 11 месеца наистина отчасти е важно, вярно, не е 12 месеца, по-малко е. А е там момчето от Русе, нали, те и на пролет се засяли, може да се случи и добра реколта, така че не. Между другото, отварям една скобка, защото просто е по темата, но няма как да го прочетеме тук. А пък аз имам щастие да бъда на този семинар с Енцо Настати, който е за хомеодинамичното земеделие. Той изключително много обърна внимание на това по темата за розата и когато аз го попитах за лимеца, потвърди. Усилчетата на лимеца са нещо супер важно за него и, по-нататък за ползата от лимеца. Значи това са неговите антени, това му е връзката с космоса и това го прави особен. Не че е някакъв... Това, защото е лимец и нещо такова. Тези неща са много важни. И затова, когато му позволим той по-дълго време да расте или по-дълго време да има клас, но да не е презрял този клас, при всички положения енергийно това зранце е окей. Даже е много добро. За съжаление няма как непременно да го измерим, освен може би с някаква килиарова фотография, така да се му нагледи. Но или пък някой така, който е достатъчно с чисти храни се храни, да види ползата от чистия лимец, че просто се е нахранил с по-малко количество, не му създава проблеми на стомаха, достатъчно е така енергиен и прочие.
това също с потискането на плевите отчасти е вярно, значи то е явно при някакви условия, гъстота на посева, може би каква е била преди това почвата или какво е съдено, обработвано ли е с пестициди и така нататък. Времето на сипа, да, много неща, защото те се конкурират. Нали, както и тук също с някакви хора си говорих, не е добре много ранната сипа, защото той тръгва вече да расте и ако го хване студ преди снега, просто ще измръзне. Така че, наистина, този период, края на септември, началото на октомври е добър като цяло за страната. Зърната също не са едни и същи. Дали е български или някакъв чужд, вие ще си го видите. Челесна покова, изобщо тези неща. Е, тук е интересна темата за безплатния хляб, защото те някак си върват вързани едно за друго, лимеца и хляба, така че много се надявам да стане по-нататък някаква дискусия. Добре, аз съм на разположение за въпроси, който желае, а ние сме тук от понеделник до събота, всяка седмица, така че ще се постараем да ви отговорим. А сега да вървим по плочето, ако не възразявате. Само да ви господина да каже нещо, той това пожелава. Не, вика да се. Да споделя опит. Да, не само с вас. Сега този цикъл, като свърши преди паузата.